Здравейте! Точно в 4 след обед започва дневникът на Венета. Лондон, Познан и Железногорск. Това са дестинациите в днешното предаване. Английската кралица, пеперуди, секретни технологии с уран, едно радио, католическа катедрала и орган и една 35 годишна любов. За това става дума в днешните 3 истории. Всъщност това са съдбите на хора, които са се родили другаде, но са предпочели да живеят тук в България. Защо? Ще попитам веднага първият ми гост днес. Той е от Лондон, учил е в училището на Адел, Джеси Джей и Леона Луис. Пост среща любов на име Ростислава, започват общ бизнес и той решава да остане тук. Моля, посрещнете с аплодисменти Лиам Уебър и Ростислава Пенчева. Добре дошли, заповядайте. Много се радвам, че сте наши гости днес. Настанявайте се. Здравейте. Ростислава ще ни помага с превода, така че всичко, което ти казваш, веднага Ростислава за мен и за нашите зрители ще превежда така. Семейство ли сте? Не, просто имаме връзка и не сме оженени. Да. Как започва връзката и защо той решава да стане в България? How our relationship started and how you decided to stay in Bulgaria? I came to Bulgaria in 2012. Той е дошъл в България 2012. I used to work for my local government and I made European exchange programs for young Работил е за people. английското правителство с различни разменни програми в България. Идвал няколко пъти и така. And I found the opportunity to make business here and I decided I'm Видял young. възможността да направи бизнес в България като млад човек. I'm young, I don't have any children and I will try to make something Каза си, different. нямам деца и виждам тук възможност да направя нещо. Нещо различно. Различно. А така като аз говоря на български, разбираш ли ме? Разбираш ли някои думи? Самият ти можеш ли да казваш български думи? Да, не противо конституционство, вайтелство. Други думи? Do you know some other words? Кисели краставички. Кисели краставички, защо кисели, а не пресни краставички? кисели. мляко. Restaurant. I asked. Той беше веднъж бил в ресторант и This was the попитал. first Bulgarian Това е word. първата българска дума, която е научил. И в ресторанта вместо кебабчета или кюфтета, където се хвалиме, с нашата шопска салата и изведнъж кисели краставички. Ма какъв е бил този ресторант? What was this restaurant? Кръчма. В кръчма е бил. In the center. В центъра very long time на ago. София, преди доста време. А ти каза, че 2012 година идваш за първи път в България. Да ти кажа честно, всички от България искат да ходят в Англия, Here дават for the мило и first драго time. там да живеят, там да учат, децата им да отидат там. А ти решаваш All the people България, want to go in което India, няма but you нищо, decided кой to знае stay колко привлекателно here, на пръв Bulgaria поглед. is Какво not ти very хареса и attractive защо реши да останеш? Destination, why you decided to stay? Аз What харесвам attracts you? България. For me, I see different opportunity and creative opportunity from Той different вижда eyes. различни възможности за да направи много различни неща в България, които той гледа на България с различни очи, с такива, които не гледат българите. Той на гледа България. на България като на теб, с тази красива жена. Да, Всъщност да. за тебе това е България, Да, нали? да, Такава да. красива жена. Затова ти харесва България. Това гледат и лек. Харана, домашна харана. Ами храна. Много добре. Нашата храна, особено домашна, малко не се връзва. Освен ако ходиш по някои еко-хотели или такива биоселища, където да ти е... А тя готви ли? No, seriously. Do I cook? Да. Какво мусака? Много вкусно. Чопска салата. Сърмички, да. О, сърмички! For me, it's the freedom. Freedom to Свободата е be най-важното creative. за него в България и да бъде креативен. Това, което всъщност му липсва в Лондон е, че няма тая свобода. Там ежедневието е супер заед. Винаги всичко се случва на макс, защото колкото и да е голяма София, не е Лондон. И тук имаш свободно време да ходиш в парк, да се виждаш с приятели, да ходиш на ресторант след работа. Ма и в Лондон имате хубави паркове, така поне съм чела и така И поне съм Лондон гледала also по you have nice телевизията. parks. Не ти ли харесват Yes. вашите Don't you паркове? like them? Защо нещо? Why? Какво ти хареса и каква тази свобода ти там? Какво всъщност работеше преди да What I was you feel working the there? energy. Енергията, която е тук, The energy I му feel well харесва. here. I want to be artistic and I want to teach English and I want to do art here. Иска Art да is е not артистичен, on... той се занимава също и с изкуство.
В България има актьорски курсове. Ти правиш За актьорски деца, курсове. На какъв да. език им говориш на децата? На английски. Те Да, са in на English. английски правят Yes. представления. Значи Yes, децата театрални, и да. учат и то на английски актьорско Да. майсторство. Yes. Колко деца имаш в този театрален клас и как се води? Група, театрална Да, група. група. Group. How many kids in the group? Anywhere from 10 to 5, it differs. 10-5 различни са групите с децата. She asked what was you working in England? I was a project coordinator working for my local government, organizing work Координатор проекти, организирал е различни проекти with young people, в empowering към them английското in правителство. parliament, youth politics. Парламента за младежи, за юноши също е I was also работил. acting. Актьор. I made performances with the company. I performed in the Queen Elizabeth Halls, in different national theatres. В театъра на кралицата е имал постановки, там е играл Ти Шекспир. била ли си там тогава да го гледаш? Не, или? той е още бил ученик. Аз го намерих в по-късен етап. Да, само тук в България не те е Усъвършенствал водил се вече. там. Да. Да. Не те е водил там в Англия. Не, той когато дойде в България вече не се връща. занимаваше. Толкова му хареса с... да в България, Да, че не да. да, А да не приятно. би самата кралица да е била там, или? Was the queen there when you performed? Oh no, she wasn't there. Just this her horse. Не, просто е нейн театъра. А тук в България, значи казахме, че ти харесва България, Ростислава, храната, The food, свободата и The парковете. freedom and the parks. The nature, as I already Природата mentioned, the Му people, харесва, хората му and харесват. for me, the opportunity И to provide възможностите, които information тук. to make people think rather than copy paste. това, което прави той с хората е да ги накара да мислят, а не да копират и да правят това, което им е казано. А освен с деца, с кой друг работи? С възрастни, you don't work only with А adults. пак като театрална No. школа? With the children, with Yes. adults as well. Да, като групи има и театрални, има индивидуални уроци.